Знаете, тук слушам за Рудников. Рудник се отворява тук. Дали най-първо някой тай, що мисля да отвори Рудник. Завърши на тази страна и видя тази глубина. Кой му да даде он да мял нищо на мен? Кой ме даде аз моите крави утре, сега крава съм, аз крави гледам. Ти напасам, ти консумират, лошо трябва. Нема никой да ми вземе млек. Никой ни кашкава, ни месо, нищо. Пустава. Тук имам 10 деца изгледано най-малко. От крави си взимат млекче. Всеко събари, нек си живи и здравия. Толкова сега поръсна от на школа. Как ти само трябваше тия деца млеко да ядат? Не е здраво млеко, съмнително. И това не е добро. И аз най-първо, и аз не искам да го консумирам да го ядам. Камо ли на друг да го дадам. Това не е добра работа. Ти се плашиш дека ти нема бите кай да ги пасиш крави. И това знаеш що? Дойде тъй англичанин, дойде към мене. Лани не беше пълен. И ми вика, край са кравите. Да не съм ги пущувал на двор да паса така и така. Абе защо? Имаше една таква, що преведова да беше. Вика да достане и с кравите. И що ти правим? Ай, това ти забраниш тук. Това да когато се дигне прашина, ке дойде доли урушило. Дека ке на коса, ке донесем дома ки на рано. А исто такова. А исто падеш каза, ке тя добива. Значи не само чук, що ще запаха. Ти ми загаде и доли бе човек. Абе и доли ти ми загазе. Абе не знам що е тази работа. И тук беше заедно, му речах на премиера. Ти сила Бога не може, такова не знам. Ама дали имаш ти сила и такова да ми изселиш да тук, начисто, що сега да после прави? Има ли кай да се селиш? Нема пара тук, он да ми даде пара да не обещете. Ние сме кутки, ние сме какво, държава да... Каква е сиромашка? Не е сиромашка тя, богата е много. Нека ми изселя от тук, това положи. Що сега нека прави? После това, ама нашата нема тук. Оди нека да живея тук на това подбор. Нека се дава тук това. Това най-първо е древото. Я говоря, ама на фактметера трябва да ти ясно. Веруваш, това не е шала. Това не е едноставно.